ще направим нещо друго. По-нататък ще има и GTA и така. Така, сега да видим какво трябва да направим тук. Първо, да хапнем малко. Звука на играта обаче... На вас ви е добре, обаче на мен ми е малко шумен, ама ще търпя. Явно трябва да търпя сега. Добре, тази вода не е ли готова? Странно. Окей. Ще снимаш я, брат, какво... Прав момента. Рени, моля ти се оправи с чата, че аз не мога да се оправям. Така, чай са. Гледам си тука ти, поне хазарта го няма. Тъй, да видим сега. Тук да стоя малко храна да се пече. Аз нямам храна, обаче. Стъмва се. Проклятие. Освен това съм сменил и песента на Donation-а. Ей така нарочил, за да бъде нещо по-различно. Музика ще има ли? Музика няма да има, музика единствено ще има, ако има Donate. Ако има Donate, ще направя каквото кажете, пичове. Така, една секунда сега. Пускаме това да се пече. Трябва ми вода обаче. Тая готова ли? О, тая изглежда готова. Та си я взех. Това ма някакво, както казах и предния път, но тъпа система са направили. Джони Оуенс, хай бро. Така, да съберем тези неща. Той пък поправи тук толкова раунд топ, пич. Ето го първия донейшън. Да започне... Започване на благотворителността. Работи ли? Да, брат, благодаря много. Ти започна всичко. Естествено, че започна. Че се включи алерта. Оф, аз пък. Още в самото начало. Благодаря ти, брат. Колкото почи, толкова по-добре. Ох, пичове, без латиница, моля. Няма да таймаутвам, ама ще пърджвам за тази работа. Така. Триста картофа на събиране. Браво, брат. Аз не знам колко ще събера от тук, но и аз няма да събирам много малко. Поне така мисля, да я да видим. Той от един дава два, значи ти трябва да имаш ебаси огромната ферма. Я да им. 300 картофа, то къде ще ги събера 300 картофа, бе? Вау. Така. Как се донейтва? Донейтва се със следния линк, аз съм си го... Такова. Как като стримаш и парите за благотворителност ще отидат? Аз ще ги преведа! Как? Нали обясних преди малко? Ще покажа как ги дарявам. То там си има IBAN и по IBAN-а ще ги преведа. Както всички останали правят. За жалост колата ми все още не е готова и няма да мога да отида да ги даря лично, да ги дам. И ще трябва онлайн да го правя. Може ли да дадем песен? Не. Johnny Owens, it's charity. That's why. It's for charity. Кога започва? Преди малко. Може ли да дам песен? Не, брат. Не искам песен. Песен единствено ще пускам при donation. Чай да видя... Той пич мисля, че не пусна линк към песен. Да, то трябва автоматично май да се пусне. Поне тук. Не знам. Така. Чайте си приместа. Леле, мале, колко много картофи. Тя ще ми стигна до края на сезона на рафт. Така. Ще има ли GTA? Да, по-късно ще има. Браш парите по кон, мога да му ги дам?
Такива няма. Да му ги дадеш или да не му ги дадеш, не те познавам, трябва го дам лично, за да съм сигурен, че отиват точно там парите. Ще има ли CSGO, брат? Няма ти отговора, защото пише на латиница. Къде да даря пари? Ето, ето линк. Опа, чакайте, то, добавих едно плюще без да искам. Отплеста ми се пръста. Така. Сега, дайте малко да поработим върху ей тази ферма. Първо обаче да свалим палмата. Коконати. Ой, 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 падна ми. Аз взех си го добре. Так му си казах, отиде и замина. Стой! Ще играеш и с хазарта, не знам. Фари БГ, окей, брат. Ядем сега Foundation. Въженца ми трябва единствено. Ехе, направихме го доста голямо. Къде е хазарда? Нямам идея. Брат, влез във Facebook и ще разбереш. Някъде отдавна, сега на мен играме, окей, бро. Така. Горе на горен етаж ще трябва да видя какво да направя. Защото така ми е много празен. Я да видим. Без латиница, пичове. Снайпер про, добре, брат. Ей, брат, щом не съм качвал на Лего Джурасика, значи няма дим. Аз едната за картофи я направих за 2 дни и се развих много. Еми, да, то... Казах ви, черите няма как да ги даря, понеже те идват чак след 2 месеца. 2 месеца е много време. Плюс че сега започнахме февруари и ще дойда чак април. То да април е, е... До април ще е много късно. Ай, не се знае дали точно тогава ще дойдат, защото те твича много балът. Така, я да видим сега. Къде е това? Дъски, въжета и неос. Окей. Нека кафтим. Така. Ще има ли арк? Не. Рафти има я за iPhone. Вау, това не го знаех. Ехе, аз ки много неща взеха тука. Така. Ядим са. Where's my money, fish? Николф! Томислав, да помня на Жоро, мерси брат! 5 евро, това е доста. Благодаря те, аз ки много. Вече събрахме 7. Това отгоре дали ще се апдейтне обаче. Добре, апдейтна се. Благодаря ти много, брат. Малко трудно чета имената, понеже то обиеса ми е накриво някакво и... Ами, графиката на която играя видео, ами, още всичко е на макс. Не знам. Ко стана с The Forest? The Forest ми е бъгнала и не мога... Не мога да играя, не ми дава храна, не ми дава абсолютно нищо. И... Не мога да играя. Някакво... Аз ще умра. До кога ще продължи стрима? Стрима ще бъде до към 23:00. Така.
слагаме това да се пече. Не знам защо обаче, когато игра, играта ми върви с 70 FPS лат, аз не го усещам като толкова. Усещам го като много по-малко. Какво друго ще играя? Ще играя GTA 5, ще играя... Абе, ще има време за доста игри. Да без плеер няма проблем, брат. Знаеш, че каналът на Пикпук е хакнат. Не? Ама той не ми се вярва. Ще има ли Егорс? Да, ще има Егорс. Има ли мултиплеер на Рафт? Не за жалост. Я ми сега докъде стигнахме, дали мога да направим това. О, добре, мога да направя обаче само едно. Трябва да ми още върженца и още Неус. Окей. Така, вече мога да направя второ. Крафт. Така ли трябва да седи? Окей, така го слагаме. Ами, да сложим още едно. Охо! Още едно. И тук може би ще го приключа. Не знам. Нужда ли са ми повече или не? Мисля, че не, не знам. Сега ще преценим. Има мултиплеер, файл се цъка с Никича, вау! Ще снимаш ли на Mortal Kombat 10? Не, отдавна я... изтрих. Чайца. Падна коконата, фак. Акулата. Какво бе, яде ли? А, не. Аз изобщо не съм я чул да яде, пък дори да е почнала. Така. Взехме коконати. Те повече ме напиват. Но пак е нещо. Така. Да засадим и тук. Акула, да брат, виждам я. Но... Те не знам дали са направили нов апдейт. Да бе, да, разбрах, че има мулти на рат, но не знам как. Може би на нова версия. Защото аз не съм гледал дали са пуснали нова. То се влиза в сайта на играта. Така. Да, GTS с брат ми ще играем. Дя ли новия снапшот? Не. Ако имам позната дупница и ти даде пари на живо, може ли да ги преведа? Чак са. Ами да, мога. Но... Нямам идея дали ще успеем да се срещнам. Ако е утре, може. Откъде си вземето на английски канал, че имам подозрения? От никъде? От абсолютно никъде, с брат ми е така просто... Аз се сетих за нещо си. Даже аз не помня за какво. Просто и тъй се сетих. Кулата ти взе там... Ай, верно бе! Е, пичове, мисли, че ми казахте, не го видях. Ама то е останало. Ха, добре. Интересно. Не го видях. Цъка ли се джойстик? Не знам, би трябвало да може и джойстик. Не съм сигурен. Така. Момент да събера сега малко и листа. Така. А в то пък няма... Защо? Няма абсолютно нищо. Аз не си спомням да съм минавал скоро. Странно. Така. Още едно направихме. Брат, така като го казваш, отде да знам как се оправя това. Напиши го в интернет, аз не съм тук магиосник, аз не знам всичко.
Аз също като вас пиша в интернет как се правят някои неща. Не мога да взема абсолютно нищо. А, абсолютно всичко в вас пък. Така. 4 въженца ми остават. Стиме на Resident Evil 7. А, играта вече и мина модата, не знам. То много хора се е превъртяли сигурно, като No Tanks, може би. Той го знам, че с такива игри главно и... Така. Добре брат, няма смисъл да го спамиш това, всички разбрахме. Кога ще има My Summer Car? Когато успея да кача на My Summer Car, отде да знам. Не, аз си ползвам старото OBS, че OBS студиото не ме кефи. Ох, още едно въже ми трябва. А, листенце, ето ги. Окей. Е, сега би трябвало да мога си направя още едно. Я да видим. Плиз. Окей, супер. Така. Крафт. Не, GTA ми е от Social Club-а. Е, от Rockstar, нали, като цяло. Вече имаме... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, добре. Ами още две такива ми остават и ще имаме 10. Да, GTA San Andreas ми е играл. Оле, аз съм гладен, аз забравих да ям и да пия. Влякох се по правенето и така. Ох, то няма ми вода. What? Аз си мисля, че има. Така. Една секунда. Ох, фак, я да видим тук дали има. Ай, тук няма храна обаче. Uh-oh. Чакайте малко. Трябва да слагаме картофи. Акулата дали не яде пак? Не знам, никъде няма виждам. А там е, добре. Нуждая се от вода обаче. Така, готови сме. Имаш ли SMS донейт? Не брат. За жалост не мога да направя SMS донейт. Защото взима твърде много пари, то няма да стане нищо. Опа, тоя път те хванахме! What the fuck, тая не пусна? Толкова много изгрифа, че... Я? Добре, остана ми само една дъска. Мерси брат, мерси за пета чира. Още вода обаче. Чайте, така си ги нареда. На колко си? На 18? Не, не, Майнкрафт с новия снапшот няма да играя. Те с май са готови, я да пробваме. Стой, кокосче, тряш ми. Не! Стой, не отплувай. А, тъй. Ох, стана тъмно. Много мраз да игра на тъмно, бе. Колко е голяма рафт? Рафт е адски малка игра. Тя... Няма и 1 гигабайт, май. Но... Графиката не е кой знае колко особена тя, затова е толкова малка. Тя е просто една инди обикновена игра. Ох, фак, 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 стой, стой. Така. Чайте да пина малко сок. Тук нямам чаша, ще трябва да пия от шишето обаче. Оф. Така. Той другите пами са готови. Я. Ще имаме недостатъчно материали да направим още едно такова. Ами да. Сами трябва же само и малко метал.
Ой, три коконата наведнъж, вау. Преди ми дропваха по 4 даже наведнъж. Пак ме ядосваш със сока пак. Еми купи си бе, магазина сигурно ти е близо, мързел. То почти ми свърши, аз го изпих. Аз знам, щом го купят и направо. Така. Ядем сега. Единствено, скрап ми трябва и сме готови. Нови шаркунки? Не, това са рейзърки. Кво? Ням... Дори за един... Вау! Никола БГ, мерси за донейшена, бро! Лъв за теб! Благодаря ти много. Кога ще имам парта? Брат, съжалявам, но не съм видял това. А я да видим това за битовете, дали... Уж е включен алерта за битовете, ама... Нещо не ги виждам. Кога ще имам пакта? Няма идея кога ще имам пакта. Малко на сърце ме си, боро. Тук няма осветление. Няма да е зле да направим. Брат, не мога да направя с SMS. Защо всички ютубери започват да играят игрите като Minecraft? Играем просто игрите, които излизат. Това, че те са като Minecraft, ние с какво сме виновни? Така. Я да им сам. Това моля го взема. Оп, взех го така. One item, scrap. Още скрапче. Коя си купа? Ховърборд или по-хубави части за комп или... то конфигурацията е компа. Ами акулата някъде мами яде обаче. А не, не яде. Ми не знам брат, ти си решаваш. Ами GTA ще има в 20:30, така че тогава ще има GTA, да знаеш. Чай ца. Нека хапнем. Нека и пинем. И да продължим с това, колко ми остават още. О, видяхте! Е, не иска да умира, бе. Уж умирала пък. Мерси за чира, брат. За Жора, ма казах, че с чирите не може, защото чирите идва чак след 2 месеца парите. С чирите... Просто няма смисъл. Добре, Фари, нямаш проблем, брат. Ще разкажеш някога някаква история. Ами ако искате след малко, мога да разкажа една история, за която много се дразнех. И останах адски разочарован. Ако желаете. Брат, обича ли да спи? Ами... Как убия кулата от третия път? Ами не знам. Ако има G-Rex, къв е? Чакай, бе! Ами... Не знам какви са G-Rex, но те са... естествено са някакви конфигурации, но конфигурацията е компютър, не е нещо друго. Да, добре. Ей, сега чай само да довършим това. Ето така. Оф, трябва ми обаче още две такова. Защо ми прочете по-минуто съобщение с едно от... чакай, брат. Аз също не знам... Не знам какво си написал, монстър, е.
Няма идея какво си написал. Яй меса, има ли още скрап? Добре, абсолютно всичко има, обаче скрап няма. Много кофти. Я да видим. А, готово, готови сме май. Чет, да, направих точно две. Прекрасно, готови сме. Не, няма да игра само рафт. Така. Тъй. Ами сега, пичове, сейваме играта и ще влезем в Майнкрафт.